Аз винаги съм ме съжалявал, когато става въпрос за тебе, обаче не съм смел да го изразявам толкова, защото не обичам да се меся в отношенията на хората. Си Дрейган, благодаря ти. Ти не ме даваш да ти задам един въпрос, Колаги. Айде задай ми, какъв въпрос? Аз не знам кой знае колко. Как да чу? Добре, кажи. Питам като страничен наблюдател. Просто искам съвет от тебе. Питам те. Ето да кажем, ти като мъж, бил си влюбен в дадено момиче. Ако вие сте някъде заедно... Айде ти пак почваш с популизъм да агитираш мъжете там, да те харесват мъжете и да те съжаляват. Не, това няма да го позволя. Не ми изглеждаш наранен сега. Не дей да говориш за другите мъже и за всички мъже. Говори за себе си. Говори само за себе си. Не се опитвай да го правиш това на вселенски проблем. Ти не си всичките мъже. Питам те като мъж, ти как ще реагираш, ако чуеш твоята приятелка, че досега никога не ти е казвала, че е правила тройка и изведнъж ти го каже в очите. Ти как ще реагираш? Ето, питам те съвсем човешки. Като мъж, твоята приятелка, ако ти съобщи, че е спала с еди колко си. Чакай бе, толкова, какво ми пишеш това, брат? И не трябва да бъдеш такъв нервен. Ти си мислиш, че така ще впечатлиш, че си някакъв разбойник, гангстер, че си мъжкар ли, какво? Като чупиш вратите. Слушай сега, тя знае... И като ходи с меч. Това е смешно, човек. Тя ме харесва... От кой си застрашен ти, че ходи с този меч? Някой те издирва ли? От мафията ли те търсят? От Интерпол ли? Кой те издирва? Що ходи с този меч? Аз ходя... Ти се надвикваш с мене и няма как да стане диалог. Изключително си малумен, заклевам се. Имаш проблеми някакви. Не знам какво ти става с главата. От кого да съм пресъхнал? Много интриги. Просто станах и се оправих набързо заради теб. Заради теб станах, понеже цял ден ме хулиш и говориш за мен и настройваш хората срещу мен с лъжи. Станах и се оправих набързо и сложих едни очила. Това е. Откъде да съм пресъхнал? От какво? Аз не съм под въздействие. Мисля, че всички са пресъхнали като тебе. Даже си сипем. Искаш ли двамата да отидем до аптеката и да си купиме тест? На лайв ще се покаже теста. Пика се на самия тест и се вижда какви субстанции ти си имал в кръвта си в последният един месец. На теб ще ти излезе Менделеевата таблица. На тебе ще ти излезнат 1000 редове с дрога. Ще ходим, аз с него ще ходя до аптеката. Нямам си други работи, ще ходя по аптеките. Виждате ли човек като баба? Нямам си други работи, няма какво да правя, няма да влезна на лайф, няма да говоря, не искам интриги. Баба, защо като мъж не седне тук пред мене да обясни дали са трили чатове, дали са си писали? И най-вероятно Лидия не знае за това цялото нещо. Лидия не знае за задкулисните игри на баба. Работи аз не мога да разбера, това е мъж на 30 години. Как може такова нещо? Ти си на 40. Ма това не е мъско поведение. Аз съм на 27, ти си на 40. Няма да ми обясняваш на мен аз какво ще говоря и как. Дават поводи. Трябва да... Не може заради едни съмнения ти днеска цял ден да стоиш и да говориш, че аз съм ви разделил. Това е лудо, което го казваш. Пак казвам, ако двама човека се обичат, никой не е в състояние да ги раздели. Човека се обичат, нито семейство, нито майка, нито баща, никой не е в състояние. Аз съм имал такава любов, и са се опитвали да ги разделят. Няма да съм с тебе, писал си на друга. Това са само поводи. Когато един човек адски много обича някой, ето днеска, като отидох там на крака. Ти ако обичаш се, няма веднага да включваш камерата и да говориш, че тя правила тройки. Не е вярно, изобщо не я обичаш. Един човек, който обича е наранен, няма да си пусне камерата и да прави сензация от това. Не, един човек, който обича, ще отиде да се напие с приятели, ще отиде да си почини, както направи Крис. Крис ми се обади да излезем, да си пинеме, да се разтовари от твоята простотия и твои... Ето, най-лесно е това, разбираш ли? Най-лесно е да си пинеш, да се разтовариш, да си шмръкнеш малко една-две линии и да не те интересува нищо. Разбираш ли? Това е. Ако си агресивен, жените бягат. Камене, по принцип е така. Въпросът е защо си агресивен. И твоята приятелка защо те кара да се чувстваш зле. Защо твоята приятелка ти говори такива работи, с които знае, че ще те заболи и че ще те нарани.
Нито едно момиче, което те обича, никога няма да ти прави такива токсични неща. Да те гледа в очите и да те лъже. След вратата е щяла да бъде тя. Какви са тия глупости, бе, човек? Това са само оправдания, разбираш ли? Оправдания. Какво значи? След вратата съм щял нея да я пребия. Глупости. Аз ако съм тогава да съм го направил, разбираш? Насилник съм бил. Майко мила... Майко, аз съм насилник. Аз спасявам малки котенца и гълъбчета от улицата. Вие нормални ли сте? Не сте нормални, изобщо. Понеже мисли един хотел, изчакай да свърши тя работа, да си свърши ангажиментите и говори с нея като мъж. Не тук в TikTok и не пред всички. Ти какво очакваш да стане? Защо говориш за семейното и положение? Също така искам да те попитам. Ти запознате си с нейното семейно положение. Крис е свободна жена. Крис е свободна жена. Това мога да ти кажа само. Ако беше свободна на Коледа, щеше да е с мене. Питай на Коледа, що не е с мене. И на бъдни вечери на най-светлите. Защото Крис има 2 деца, ако не знаеш, само да ти кажа. Да си остави тя децата като разни други майки и да отиде с любовника, така ли? Защо трябва да си ги оставя? Защо? Ето питам те. Да ги запознае тия малки деца, като какъв да те представи тебе с ножа, с меча? Като какъв да те представи? Като дядо Коледа? Брат, много си заблуден. Като дядо Коледа ли? Като кой? Като Сандокан ли да те представи? Като Турбалан ли? Като кой? Да не ме запознава с никой на най-светлите празници, аз да бъда сам и това е нормално на Нова година да си сам, да не си... До сега на другите празници с кой беше? Ти нямаше си семейство, нямаше си родители. Имаш ли си, бе? Имам си. Бях с моето семейство на Коледа конкретно. На бъдни вечери Коледа си бях с семейството ми, с майка ми, с леля ми. Съжалявам, аз не мога да бъда с моето семейство, исках да бъда с любимия ми човек. Това е. И не можах да бъда на чакай сега, вие се познавате от 2 месеца, чакай малко. 2 месеца, 250 дена, бе, ненормалник. 200... Аз се познавам от 5 месеца, ти предполагам от 2. Аз я познавам от лятото, от юни месец. Ние имаме отношения от юни месец. Нямате отношения от юни месец, моля ти се. Не е вярно. Вие скоро се видяхте за първи път. На рождения ден на кой беше? Не знаеше в TikTok абсолютно никой. На рождения ден на Недева мисля, че беше, се запознахте за първи път. Моля ти се. Моля те. Брат, ти си много луд. Много си луд, честно ти казвам. Добре, значи сега всяко момиче, което те отхвърли, ти ще ме обвиняваш, че заради мен те отхвърлила, така ли? Не, само заради това, момиче. Само заради това. Добре, надявам се от тук нататък да не ми пишеш пак, когато някой друг те отхвърли. Ти пише, ти ми пише. Ти какво се надяваш сега, че никой не може да те реджекне ли? Може нещо да не е харесал в тебе, аз това винаем за това. Защо ми обяснява, че ме обича и не спира да ме търси? Вчера ми е писала над 5 пъти, когато аз се опитвам да я оставя и просто да продължа. Не знам защо, това трябва да питаш нея, аз не мога да отговарям за нейните чувства. Тя не може да каже, разбираш. Аз как да ти кажа, тя обича ли те, не те ли обича, аз знам ли? Тя знае ли самата тя, че да каже някой подобно нещо? Тя ми казва, твърди ми го. Всеки един ден тя ми обяснява, обичам те, не мога без тебе и някакви такива работи. Това нормално ли е? Добре, нормално ли е тя като те обича ти да отиваш да се слагаш и да се търкаш на Андрея? Тя нормално ли е да трие чатове с баба и да му гифти 5000 точки? Да, нормално е. И аз се трия чатовете някой път. Или пък блокирам, някои изчезват. Да си трие, бе. Въпросът е, че баба... Човек, виж сега, ти имаш такъв подход, ти си го правил това и с мен. Първо ми пишеш на мене в Instagram и в TikTok, искаш да завържеш комуникация, после си триеш твоите съобщения, и почваш да пускаш... Пак, ти ми пишеш и ме обиждаш на лично, бе, умник. Кой ти е писал на тебе? Какво ми говориш за някакви чатове преди 8 месеца, бе? С тебе кога сме си писали? Кога сме си писали, освен евентуално преди не знам колко дена? Постоянно аз... Месеци. Детинско